Госпожо, как се казвате ви? Казвам се Румяна Апостолова. Откъде сте? От град Памплекени. Преди колко години съм ви преглеждал? Близо 6. Преди 6 години. Какъв проблем имахте тогава? Лук запушен. Уретя. Тесен. Уретя. Много тесния бутерек. Ти си била в болницата? Била съм, да. Викаш, от болницата дойдох тук? Да. Дойдох от болницата тук. И значи този камък може би около 2 месеца беше в мене. Да. И след това на видеозона се видя, че изобщо няма камъни. След като пих билките? Да, след като пих билки и капсули пих. Иначе трябваше да те оперират? Да. Спасих ми операцията. Спасих. Вече 6 години не си имала такъв проблем. Значи тая година получих проблема. Да, от това сега пак ще говоря. Обаче тогава може би малко се отпуши и после хидронефроза продължи вече четвърти, може би, месец. Заговорим за сега, ама тогава имаше хидронефроза и без. Да, да, тогава се изчисти. Всичко се изчисти. Всичко, да. Добре, благодаря ти много.